Макар че тук-там някъде се опитват да прокарат и такъв предмет в някои училища – астрология. Тя е съвсем различна от науката астрономия. Има разпространено съобщение на Германското астрономическо дружество, в което то се дистанцира от така наречената наука астрология. Защото в много астрономически обсерватории на Германия се получават писма и запитвания от астролози за движението на звездите и за влиянието им върху човешките съдби. Немското астрономическо дружество предупреждава всички, които са решили да търсят информация от астрономическите обсерватории, че ще получат отказ и няма да имат никаква информация. Те се дистанцират от астрологията и казват, тя няма нищо общо с астрономията. Астрологията е съществувала и тогава, когато човеците са вярвали, че Земята е плоска и не са вярвали на твърдението на Библията, че Бог е окачил Земята на нищо. Много хора рекламират Нострадамус, който се представя и като астролог. Неговите предсказания са записани в неговите трудове и той естествено е писал за наше време и когато ги четеме, виждаме, че те не се сбъдват. Така, например, в 1999 година той е предрекал, че един вожд от арабски произход ще завладее Европа и че през 1995 година еврейската държава ще престане изобщо да съществува. А вие знаете, че Израел съществува. Ето ви лъжливи пророчества, които не са се сбъднали. Знам, астролозите ще ми кажат, че той просто е допуснал няколко грешки. През 1972 година бех командирован в Египет и сутрин там имаше около 20 търговски представители от различни български предприятия. Сутрин, когато получаваха вестниците, те обикновено отваряха на предпоследната страница и четеха своите хороскопи и лъжливи предсказания. Всички до един беха членове на БКП. Какво искам да ви кажа с това нещо? Че ония, които не вярват в живия Бог, много лесно може да повярват в едно суеверие, в една лъжа. Астрологията е суеверие. Астрологията е измама, една лъжа, която твърди, че нашите характери, нашите съдби зависят от движението на звездите. Един студент във Франция се чудил откъде да си изкара пари, за да продължи образованието си и се сетил, че може да се представи за велик астролог. Той дал обява във вестниците, подготвил един хороскоп, в който написал неща, които на хората им се иска да чуят за себе си, и така започнали да му изпращат по 2000 франка
за да получат хороскоп от този астролог. Той се очудил, че около 90% от хората, които получили неговия хороскоп, му отговаряли, че те са точно такива, че той е много точен. И така събрал пари, за да си плати вноската за университет и да продължи образованието си. Истината е, че на всички тези желаещи да бъдат излъгани е изпратил абсолютно един и същи хороскоп. Този опит е бил направен преди няколко години от немската телевизия. Те изпратили хиляди хороскопи из цяла Германия и ги помолили да се обадят в телевизията дали наистина са познали и дали това е техния верен хороскоп, дали такъв е характерът им, дали такъв е темпераментът и дали такава е съдбата им. 90% от анкетираните отговорили, че са познали истината. Тогава по телевизията бил прочетен хороскопът, който бил изпратен на всички хиляди анкетирани. Един друг пример ще ви кажа. Един журналист от столичен вестник разказва, че много често му се обаждат сутрин по телефона и го молят да им продиктува хороскопа, защото не са успяли да си купят вестника. А той споделя, че хороскопите, които той пише във вестника, ги взима от тук, от там от вестниците или от стари вестници, за да може да ги изпълни и така. Представете си каква е тая наука. Но за да проверите, купете си 3-4 вестници в една и съща дата и сравнете хороскопите в тях и ще видите за каква наука става дума. И така, драги приятели, повярвайте ми, астрологията е една лъжа, която ще ви отклони от пътя на вярата. Разбира се, ще се намерят такива хора, които ще ми кажат, че един астролог им е предрекал нещо и то се е изпълнил. Аз го вярвам, че може да се е случило, защото мнозина от астролозите в действителност се ръководят от предсказвателни духове. А то се е изпълнило, защото вие сте му повярвали. Ще ви дам два примера за това как вярата в Бога може да ви донесе здраве, радост и щастие, но вярата в астрологията и в лъжата и предсказвателните духове може да ви донесе нещастие.